Цялата истина, господин съдия. Невинен! Искам ти кажа, че това е рекорда. Наистина, виж, човека го снима в момента. Гледай, аз даже не качвам на това. И гледай, и пак не мога да го... Така, и погледни за какво става въпрос. Специално съм ги остил за вас. Доматчета. Това е специално за... лично от моята колекция. Специално for you. С много любов. Това е един сорт, това тук са розовите, другите. То третия не го снимай, брато, не е хубав. С тази кола мъкна торища, лайна с извинение, всеки глупости. Имам потребност, като си покажа тук сутринта с детенцето, да си видя градинката, да ми е спокойно, да цъфтат родички, да мирише на хубаво. Тук беше една дива Индия, една джунгла беше. Малко късно ми взеха гладиолите там. Това ми е охичката от къщи, която мъчно ми е да откъсна. Дори бурнчетата вчера си плеви градината заради вас. Викам, това е живот. То се е хванало, иска и то да диша, и то да живее. И затова винаги вкъщите и всяка година елхите са живи. Никой не взимам отрязано дръвче. За сметка на това, обаче, ние цяло лято се изхранваме с този домат. И оня ден отивам, има си, беха ги полазили въшки, разни боболечки, бех силно притеснен, спирам с колата, добър ден. Здравейте, Константин! Викам, така и така, търся поне боболечки и въшки имам на домат. Но вие гледате домат, колко корена? За колко корена искате разтвор? Викам, за 2. Колко ви е разликата на вас двамата? 3 години. В полза? В полза на мене. Биеш ли го? Моя полза, 3 години, защото съм по-млад. Негова полза, да. Биеш ли го? Той много не слушаше така и се налагаше от време на време, влизахме в схватки с него. Тормозеше ме много. Не знам кой кого е тормозил, но като че ли аз обрах така най-много от този всеобщ тормоз. Всичко, което е прилагал той върху мен, аз после съм го импровизирал върху Лили. Лили беше на раздел на моя сянка, само с мен се движеше и аз обучавах да бъде каратистка, да бъде такова, наказвах с ни пръчки по ръцете. Караше ме да виса на едно дърво на вилата на Банкя и с една пръчка остра ми набиваше пръстите и каза, че ако искам да стана нинджа, трябва да виса така и между другото сега все още много време мога да виса. Лошите момичета, всичко мъжко будим. Караше ме да му викам учителю. Значи това беше най-топлите дни на лятото. Той лежеше на един шезлонг, аз висях на ябълката, на дървото и казваш, учителю, не съм доволен. Помните ли какви бели са правили като малки? Кои? Малките. Те тримата. Сега имам да се качите горе, да видите бюфета, как е израскан. Той се ме стореше нещо. Той си барабанеше. Пак казвам градината, вижте, ще старинен. Такива скотини, какво е предвидено? Аз бяло тогава по трудово имахме едни такива желеса, които гравирахме върху балато ми. Така да реших да го направя на това. Да, и сега си имам нещо. Да, той скрина на 100 години. Брат ми даже си е заплюл като най-големия внук. А пък на Банкя мъжа ми ги е връзвал с въжета. За едно дърво, за да не ходят. Значи прави сметка колко си имаше най-висок гараж, ходихме скачахме, след това играхме на фуник с колела, се гонахме, бихме с тука в поликлиника. Момичета водихте ли? Те момичета не можеш да държиш на нашата много късно, така, с 9-ти клас нямах косен под мишницата и късно почнах се занимавам с жени. Имал съм 5 жени в живота, това ми е 6-та жена, голямата любов, която пак се подава. Добре, миличка, завърти мате камерата, покажи се, момиченце. Точно така. Стоп камерата към мен. Ти всъщност с какво се занимаваш? Миначе, аз съм завършил и аз спортното училище на Левски. Кажи това е интересно, че той в 10-ти клас, брат ми беше балкан шампион 2014 на висок скок скочи. Бях майстор на спорт, Йорданка Благоева. Трябваше да донесете ордените. Ама ние имаме аз имам 20 на медал, брат ми към 40-50. Брат ми беше някаква емблема, майка ми ходеше гордо по стадиона. Давай, Светлио! И оттам аз примерно скачвам. Давай, Коцко, като батко си, Светлио! Нали, да разберат, че аз съм също, нейно дете. Хората скачаха до 1,90-1,95, неговите конкуренти, той почва от 1,95 да загрява. Аз между другото се развивах много добре, учих в 133-то руското училище. Интелигентно момиче, руско, къде въвлекахме спорт? И в един момент... Но пък в крайна сметка, гледай как изглежда. Поне тя като кухва. И после ти влезе в поп-фолка и тя те последва. Напротив, тя го заведе. Не го заведе. Ми разбира се. Тя започна да пее. Която започнах да се занимавам с това. На 12 години имаше издаден албум тогава, на Войчо ми с песни. Тя си беше от малка... Пирински видения. Как приехте, като те се захванаха с поп-фолк да пеят? Ми радвам. Не, тя не ги разделя нещата. Много за балади, много хубави балади. Винаги му плача на песните. Светът ми казва добър ден. Не е добър и не е ден. Мрак е
те няма. Вие участвате в един от клиповете му. Как? Естествено. Снимам си родата, да ми е грозно. Аз бех облекла се. Лили, тя от малка пеше, просто нямаше шанс да прави нещо друго. Тя имаше ангелски глас, пеше много хубаво, просто беше нормалното развитие за нея. Но за Коце беше малко смешно. Като доде баща и всеки ден тя знаеше нова песен. Коце тичаше на стадион, той си пееше постоянно, но Те го никой не подценяваха много, а той пееше най-вече цигански песни си пееше. И когато в един момент... Какво съм пел? Цигански си пеше, пешешки постоянно си. Не, имаше две циганата в моя клас, аз се учех да тропат. На Коце му викаха бялата точка. Коце бялата точка, защото имаше само с роми. В моя клас имаше 3 циганета и аз си общувах с тях. Аз не ги разделям цигани българи, аз въобще не... Даже съм ходил, вчера видях една дама, която работи в чистотата. Се помня, викам, здрасти, Левче. И тя, здрасти. Викам, мене помниш, бе. И аз се замислям, той е бил преди 27-8 години, така да ме помни тази жа. Аз съм котството на Нори, приятел, нали? Нори е сина ти. Да, ми викам, аз тях помниш и лютеничка, даже бех и цъпал, те живееха в една къща, лютеничка, филийка, хапам си ходя. Аз така ми карах да се да... А какви песни пееше? Ами, към Войчо ми беше човек, който така ни запаше, обаче много обичах Албано, Фреди Меркюри. Чакай сега да го изкажа аз от моята гледна точка. Значи какво беше? Когато имаше албум на Георги Христов и постоянно си пееше. Ще той постоянно си пее, викам на душ ми главата, стига пее по стълбите. А може ли да кажа баща ми какво? Да, чакай, аз това искам да го кажа сега. Ще го кажа. Аз ще кажа това, което съм видял, после ще го допълниш. Добре. И той постоянно си пеше и в един момент, когато реши, че ще става певец, беше голямата драма и голямата подигравка от страна на нашите родители, защото те много обичат да иронизират и подиграват. И сега, който ще каже точно какво каза баща ми тогава. Аз пея непрекъснато и си замислям дали заради това, че съм живел винаги на 4-ти етаж, тук живеехме, или на Герена блок, където пак има време, в което има акустика, докато се качвам по стълбите и съм пеял. Може би заради това до голяма степен съм се развил. Аз така съм мисля. И докато си пея един от пътя по стълбите, се чува: кой плаче? Кой плаче? И аз: татко. Здравей! Ти ли си моето момче? Кой почина? Здравей, ти не можеш, аз мислих, че е починал някой и плачеме. Баща ти още жив, не дай вика да плаче за него. Точно така, ти ще да го кажеш. Аз 100 пъти съм го разказвал и сега го забрих. И майка ми просто същия дух продължава. Мамо, къде да се занимаваш с глупости? Тя Лилия певичка, тя пее. Къде се занимаваш с такива глупости? Вика, ходи, вика там. Баща ми, що не ходиш, вика, си работиш охрана, вика, да пазиш на Сточна гара, вика, хамали. Баща ми праща да бъдем хамали. Чакай, намерил съм ти моето момче работа. Викам, какво татък? Първи ков помпов строителна бригада. Първи ков помпов строителна. Той си пред цял живот подигравки. Или хамали на Сточна гара за 10 лева на ден. Хамали, вие сте здрави, хубави момчета, глупави момчета сте, вика, и ще ходите, вика, хамали, идеално ще става от вас да разтваряте вагони по цял ден. Какви са били хората във вашата фамилия? Какви? Ето, дедо ми е работил във външното министерство. Държала е главната архива. Тайната участник във войните. После този Елин Пелин е бил братовчет. Този Елин Пелин, да. Елин Пелин е бил братовчет на дедо ми. Това са хора, които, за съжаление, съм ги наследил, интелигентни, с образование. Прадядо ми завършил в Австрия, дядо ми завършил дядо ми в Мюнхен, Загреб, 2 висше образование. Така, и в един момент идва комунизма и им взимат на тия хора всичко. Обаче майка ми се влюбва в кой? В баща ми, който е комунист. Комунистическия край. Дядо му е активен борец. Симпатичен, хубав, 2-метров. С него не се возеха в асансьора хората. Никога да се качат с него. Питаха майка ми дали не е бияч в районното. Помня, че майка ми се движи напред, тя е много красива. Баща ми на 20 метра отзаде ходи и един: госпожо, другарко да ви помогна с чантата. И майка: не, благодаря. И баща ми го настига и види: това е жена ми. Това е жена ми. Това е жена ми, кой ме? Там пред блока гледали какво става. А вие такива ли сте? Брат ми е такъв. Аз не съм. Не, аз съм много спокоен. Брат ми не е спокоен, брат ми е агресивен леко. Баща ми достатъчно добре ни възпитаваш един голем колан, като вземеш. Сега ми затваряше вратата да не гледам как го бие баща ми. Сега историята е следната. Прибираме се, примерно цял ден. То не е друго. Прибираме се цял ден, сме играли на улицата, мръсни, завирали сме се по канали, там катерили сме се по гараж, целите изцапвани такива в пепел, в прах и баща ми. Алата е двамата. В банята. С студения маркуч. Оливане. И студен маркуч жалата. Обаче пък брат ми беше опитен. После в казармата влезна, като го поливаха с маркуч и го замерваха с кубинки. Тогава беше отрениран. Аз малко по-гъвкав бях и като видя баща ми в лошо настроение, почвам да рева преди да ме ударил. А брат ми: ще виж какво порасна, бе! Така ли? Булка, дай ми колана.
Той. На кой е кръстено? На Парис Хилтън? Значи кучето е кръстено на моята колежка Преслава. Преси. Тя каза, какво? Аз мисля, че ще бъде щастлив и горд от факта. И тя вика, така ли? Браво, Славчев. Аз ще си купа едно магаре и ще го кръста коци. Това е чихуахуа, убие се на змии до 2 метра. Мога да го насъскам, ако имат нищо напротив, дами и господа. А някога виждали ли се за преди? Виждат се, но тя по принцип ще я възприеме като храна, още малко пораснали, идеална хапка ще бъде за нея. Даже един път така видях, че който си оправя домати, аз си бех свалил долу змията и бех стоил там покрай домати и той като береше така, беше много изненадан, подскочи така лекичко. Аз лично имам такава змия. Лично аз имам такава змия. Моя си. Това е финал на тази неделя. Останете с BTV. Очакваме ви и другата събота и неделя. Довиждане.